Аз искам да работим заедно с бизнеса на София, с работодателите, с хората, които създават работни места, за да правим заедно града по-добър. За целта трябва да работим открито, прозрачно, да изкореняваме всякакви практики на натиск, арогантност, корупция, искане на пари, за да се случват определени неща. Контрол върху обществените поръчки, лични разговори с компаниите. Всяка от тях трябва да има усещането, че Столична община е нейното място, където ще бъдат защитени нейните интереси. И ако държавата и правителството в момента ги репресират по някакъв начин и по някаква причина, нека да дадат Столична община, да се оплачат на мен. Ние ще намерим начин да ги защитим. Конкуренцията е важна, защото тя стимулира всички да работят по-добре. Създава усещането, че качеството на работата е важно за това да спечелиш дадена обществена поръчка или пък да изпълниш дадено задание в София. Във всяка една пазарна икономика конкуренцията е най-важното нещо. Всяка компания има своята социална отговорност не само към служителите си, а и към средата, в която живеят. Инвестиране в някаква публична инфраструктура, някакви градинки, някакви бъдисани пейки, някакви спортни площадки. Много компании вече го правят. Още повече биха го правили, ако усещаха загрижеността на Столична община. Това, че не го правят е просто резултат на това, че са неглижирани от общината, никой не им обръща внимание, до голяма степен са ядосани на общината. Защото казват, ние искаме да направим нещо хубаво. След това никой не се грижи за това нещо, никой не иска по някакъв начин да популяризира тази инициатива. Колкото повече градската среда кара хората да мислят негативно, толкова повече ги лишава от възможността да си вършат работа. И затова ние ще направим така, че градската среда да стимулира хората да работят, да бъдат добро настроение.